Тук ще покажем как новия пинпойнтер на XP Mi 6 работи, когато е сдвоен с дистанционното или слушалките, в случая дистанционното, на което обаче е инсталиран преди това софтуер 4. Увеличава се дълбочината и опциите за настройки и така насетне, които могат в случай, че се използва връзката чрез дистанционното, увеличава се и батерията, капацитета на батерията. В този му вид сдвоен може да работи пинпойнтер 90 часа. Има 4 програми, които са свързани с пинпойнтера, но трябва да се отбележи, че пинпойнтера в едно друго филмче е показано, може да работи абсолютно самостоятелно. За да ги сдвоиме еднократно, трябва да влеземе в опции, да отидеме на пинпойнтери и то ви изписва на дисплея, че трябва да задържите копчето за включване на пинпойнтера Mi 6 от изключено състояние, повтарям, в продължение на 8 секунди. Не 3, а 8, защото при това натискане, ето сега, задържаме. Първите 3 секунди, това е за едни други настройки. И ето, то го разпозна и вече това е еднократна процедура за този пинпойнтер, примерно. В този случай, ако включиме, ето сега, примерно, си мина за работа с сондата. В този случай, ако включиме пинпойнтера, той ето, се свързва с дистанционното. Може да видим, че тук имаме 4 програми с различни настройки. Ако имаме дисплей, на дисплея се показва каква е батерията и интензитета на сигнала. Ако влеземе в менюто, ще видим, че тук може да настройваме по различен начин чувствителността, сензитивитето с 50 степени на чувствителност. Може да променяме тоновете, височината на звука, сензитивити и тон. Ето. И може да сменяме начина на звуково индикиране. Ето сега, примерно, вече използваме, нали, ето, вижте дълбочината на индикиране. Ето ви го, за да придобиете представа, нали, колко е чувствителен. Ето сега мога да минем на другия режим. Нулираме го. Ето. Вижте дълбочина на засичане на 500. След като е сдвоен пинпойнтера, в случай, че го изключиме, веднага дистанционното си минава на стария режим на работа. В случай, че ни потрябва, може да го включим и то веднага минава в режима си за засичане. Ако, въпреки че сме го сдвоили, искаме да работим самостоятелно с пинпойнта, тогава забележете при включено състояние, натискаме добре. То се изключи. Ето сега. То е разкачено. В момента пинпойнтера си работи абсолютно независимо от дистанционно. Това си е в момента независимо. А ако искаме отново да го върнем в този режим, трябва да избереме 7 програма. А именно, при включено състояние задържаме Четири, 5, 6, 7. Когато е сдвоен предварително
и минеме на седма програма, тогава ето, значи пинпонтера работи чрез дистанционното.